Едно изключително добро и осъзнато партньорство свързва животновъда Димитър Гърдев с френската компания Косат Семанс, безспорен лидер в предлагането на силажна царевица. Тази година подобрихме резултата от предната и то значително. Като нещо по-различно, което направихме, няма такова нещо. Просто по-раната поливка, която изнесехме напред, оказа благоприятно влияние въпреки сушата в началото на лятото. И достигнахме 4,5 тона салаш от декар. За мен лично се дължи на по-раната поливка и на по-големия брой семена, които вложихме в декар. Дигнахме около 15% посевната норма спрямо по-миналата и спрямо миналата година. И на това се дължи високия резултат. И също така, че тая година действително имаме доста по-високи растения в полето. Около 40-50 см средно царевицата ни е по-висока. При тая суша, която беше и при този труден старт на царевицата, после с поливани и дъждовете, разбира се, това не повлия така, т.е. стрес първоначален, не повлия толкова много растенията, както други години. Все още не сме правили проби, но ще направим общо взето, когато сеем този тип царевица дуо системата на Косат Семанс, винаги храним по-малко салаш на кравите. Значи оттам всеки може да се направи извода за качеството на салажа. 300 животни отглежда Димитър Гърдев в ямболското село Галабинци. Сериозен, с визия за бъдещето, фермерът подхожда дълновидно, за да надгради резултатите от производството си. И му се отдава. Една от причините до уца е системата. Постига висока усвояемост на храната, здрави животни, по-малка дажба, по-висок млеконадой. Според специалисти по хранене, даваш по-малко салаш, получаваш повече мляко. На прост език, иначе усвоимостта се вдига и полезните съставки вътре са повече общо взето и лесно усвоими най-вече. И оттам сме доволни, като храним този салаш. Преди година го доказахме със същия сорт царевица. Тая година не знам дали ще ми се наложи да го доказвам. Смисъл, пример, базата на изследвания на различни видови салаш, той има около 10% по-голяма хранителност. Примерът е това за мен на базата на изследвания, които са направени от специалисти по хранене и даваме по-малко салаш, а доим повече мляко. До ОЦС хибридите на Косат Семанс Димитър Гърдев се е вече 6-та година и твърди, че ще продължава. Продължавам се сега да работя, защото сме добре смазана машина, така да се каже. Помагаме се доста по телефона и на място, когато се наложи, и съветите им са винаги били на място и точни, в точния момент. Да чуем съветите на специалистите как да получим добра силажна маса. Когато чупим един кучан на две, можем да видим, зърното трябва да е на 50% бяло, на 50% жълто. Това вече е фаза, която е идеална за прибиране. Според декарите, които отглежда един фермер за силаж, аз препоръчвам да си направят равносметка колко време технологично ще им отнеме за самото прибиране. Тази фаза вече е накрая, вече ние трябва да приключваме с силажирането, за да не изпуснем самия момент и царевицата от млечно-восъчна зрялост вече да презрее. Когато този момент също може да се направи компромисно силажиране, но тогава трябва много внимателно да съблюдаваме нашата силажираща машина, дали успява да начупи зърното, за да може да бъде усвоимо от животните и да имаме тъй желания ефект от силажа. Ако зърното не бъде начупено, на практика то става неусвоимо за животните. И това са загуба за фермера. И помнете, DOCS е уникална концепция, създадена за животновъди, а печалбата при производството на мляко е гарантирана от селекционерите на Косат Семанс.